Уважаема госпожо Председател, уважаеми господин Вицепремиер, уважаеми господин Министър! Уважаема госпожо Зайкова, аз на Вашата реплика искам да отговоря, че аз точно с това започнах изказването си, че сме в изключително деликатна ситуация. След като гласувахме 120 лева за всеки пенсионер до края на годината, сега с вдигането на минималната пенсия стават, или как, ако ние вдигнем стават 420 и 120, ако я вдигнем стават 490. Аз обясних, че нашата парламентарна група ще подкрепи предложението, ако то не бъде оттеглено от Мая Манолова и не бъде оттеглено от Има такъв народ, мисля, че на госпожа Пешева предложението. Ако не бъдат тези предложения оттеглени като минимални пенсии, ние ще ги подкрепим, защото ние изхождаме от позицията, че българският пенсионер с тия мизерни пенсии, дори на 370 да ги увеличим, те отново са мизерни и са на границата на бедност. И след като след една година границата на бедност, пък дано вече по-адекватно я определяме, се вдигне още по ще изостанат назад. Не преодоляваме риска от бедност с това. Но аз разбирам и деликатността на положението с приходите в бюджета. Затова казвам съвсем да си помислим за какво правим. Дигаме де-факто на пенсионерите на 490 лева или ги оставяме на 420. Ние от парламентарната група няма да спра да го повтарям, защото ще се извъртят така нещата, че БСП не иска да подкрепи вдигането на минималната пенсия, а то не е така. Ние ще подкрепим, ако кажете 1000 лева да стане пенсията минималната, ние ще го подкрепим това.